Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, аман, от душмани. От вас махнете тежкия товар. И запомнете, че Сашо Жокера е вашият кошмар. Кучетата лаят, керванът си върви. Аман, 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 от душмани. От вас махнете тежкия товар. Знаете, че аз съм вашия кошмар. Кучетата лая, керванът си върви. Аман, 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 от душмани. От вас махнете тежкия товар. Знаете, че аз съм вашия кошмар. Караме си новите коли. Имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата. Затова сме винаги на хората пустата. Караме си новите коли. Имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата. Затова сме винаги на хората пустата. Богаташите не знаят да живеят като нас. Ние сме от махалата, а не жалиме парата. Парите си остават тук на земята. Никой няма да ги вземе горе в небесата. Богаташите не знаят да живеят като нас. Ние сме от махалата, а не жалиме парата. Парите си остават тук на земята. Никой няма да ги вземе горе в небесата. Имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата. Затова сме винаги на хората пустата. Караме си новите коли. Имаме си телефони, айфони. Правиме си кефа на душата. Затова сме винаги на хората пустата. Задръж рестото, мръсно животно. Беним, беним, патрон, бирно мара. Беним, чемпион, Европада. Параларамчо, автоларамчо. Хершимчо, душмалата йо. Беним, беним, патрон, бирно мара. Беним, чемпион, Европада. Параларамчо, автоларамчо.
Задръж рестото, мръсно животно. Chameno la techa y lo vena. Va querena, razna la fia, tiro mi nena marisloga. Mos pokoino, mirno životos, jak tarena, te ako chameno la techa y lo vena. Mateo veo tut conta. Droga gienda. Droga gienda. Дур сарендар.
комар жиендар. Дрога жиендар. Hemavena Mashtite amale prav te kereja To prav si to prav Počte da ja Oj balar džadu nani nani močavu penela Ti mama karovela Todam na bugila A kje tu me je Oj bajlarđa Madiken samo pare Oh, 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 oh
кирамен ги халали. А дале живот остар, а хавгюм само ек, ма керто будбаро. Как си, Джон Трея? Нещо много добре си, а? Днес кега празнувам инмен дена на малкия Христо. Ето наша сватаначка от Учани. Аз съм добре, пътувам ми за друга държава, Холандия, Англия, идвам и пак отивам и така. Дори ми да скарам и празничка новата година, пак ще отивам. Какво мога да направим? Абе, да има касетка там да се радват децата пък. Другото не е проблем. Ето моята майка. Дяба Зимал. Ето ни да ставай пред Твоите святи нозе, Исус. Не те благодарим от Татко Небесен, Баща, за този ден от Татко Небесен. И този ден от Татко Небесен, Баща, този ден е свят от Татко Небесен. Който ти дойде на тази живо от Татко Небесен, Баща, като дете, молим те за малкия Христо, той има имен ден днес от Татко Небесен Баща, твоята ръка да бъде върху него и върху неговото семейство, святи душе. Нека твоите благословения винаги и сега да дойдат в този дом от Татко Небесен, ти знаеш техните мечти от Татко Мой, твоята ръка винаги и сега да бъде с тях, твоите чудеса за мене винаги и сега да ги водят и да ги закрие Исус. Моля те за малкия Христо, като порасне един ден, да бъде един от Татко Мой, твоите ученици, да бъде християнин и да проповядва твоите чудеса за мене, Исус. Моля те за неговият брат, твоята ръка винаги сяка да ги дава единствено разбирателство, Исус. Амин. Ачо нощ, да? И Славка, дела 20 лея. Ivaya, дела 15. Хайде. Давай. Иминка, дела 10. Джан, лейкум, давай. И Мария, дела 10. А, давай. Чиане, же ще е 50 лея почина, чиан. Наши си дямо кредит. Одел те благостуй зела са, сти вестител през место са, пе хурден са, пе другаре са. Канаджала дурка, бичала на мен ге 50 евро. Панда му евро му. Що то? От джонка е стари си вайдас. Помогни зела му джамото. Кана кема леске баро почка чия. Одел те благостуй зелен, бусилесте деле, като не вобре, ще леп мен ге по баре кера,
моят живот остър е лено дел. Търкел пе си место, спе хурден, пе друга капут, разбирате сво, телен, иди сво. Благосто и дела лено дел. Всичко му като девлеске васта. Каха е торта, ка джаманги. Одава взето девлеско, а марио и сусеско зис. Слава телеске барела виста. Амин, амин. Чирума пеца се зачела, биди се лея, за с тебе и с тете я вече. То нове брешо, дел се дела и кечия. Ела шама кора, тусове. И Радка дела деш лея. И Дора. И Дора дела деш лея. И Лима дела деш лея. А, ке каза се скрим, ама взес панде. А, ке дали 100 лева дали. Ай, хази. Ти папинка дела деш лея. Джа дела ти. Мама. Готово. Ай, дали! Бутто ми дела, ма. А смета да ти ми дадам. Вот даванте и канела ми. О, Христо! О, Христо! Бутла чо, карадела дур, карадела бутнерла манге, парандела ма, не кересте, а вела бутнера оди ми трески. Потаво, увади зали. А че найке дяде ки снимка? Бизини. Буда сала. Маго кубаве, кате кердан лахалие. Кале парадес. У каштенда. У каштенда. А кердон де у каштенда. Кердан де у каштенда. Исто парадес кердон у каштенда. Бегараде парадес кале. А кале. За пистиза до Христоске, о Алиске. Муки диани. А, кале парадес. О Христоската, о Алиският писти за кале парадес. Да, дали те навлиде су муке, кай ви ке сален мук. Чело бе ле тике, чело бе ле си дава е? А, кале, ленге кале парадес. Ленге чалиш. Нас годината е сияме, кики, бърто година, дел пайчите де. Нас година само парадете, пандете, та е проенте де фирела менги. Керате ли опеске мочо, бомба е фирела. Ти си ма Не благосту ми за бе борако о калинча, та е ме Димитрес, бомба е керате ли фу менги кадали. Фераде бута. Чидопа. Поминчо от дела 15 лея. Гиаз дурама на празно на гиаз, балате анта да слен, будачи ге зиморум, кай джала ам тела. От дела деле са стипе, бестипе, единство де дела мен одел, вина гиаки гиате джалте чали шилпе хурденге, ага на гиамли поичите антас. Амин. Чао, алколе парилете о Христос е 15 лея, било драго тел е баро. От делото благостие земе, ама повече то одължило бе лае бреша. Или кас лангала мен, нещото от ядат му ми жала мен. И Радка дела 20 лея. Писана дела 20 лея. И Лилис дела 20 лея. Удачи!
И Данча дела 15 лева. Кой че по сите керија за пура дека? И Емилија дела 30 лева. И Шинка дела 10 лева. 20 лева дела Мидај, 20 лева дела Алис. Любка дела 10 лева, та Илијана дела 10 лева. Дела 15 лева за стиле изпитејате. Izeka dela 10 lea. Davaj. Izera dela 10 lea. Davaj. Ibeta dela 15 lea. Zajevi, hajde. Učite, kapacimo pralistom. Kamera 4K. Асанчо ТВ, номер 1, номер 1, номер 1. Най-доброто качество, 4К, Асанчо ТВ. Асанчо ТВ. Асанчо ТВ. Асанчо ТВ. Асанчо ТВ. Али, Чигалеча! Просто ху. Днеска малкия ми син, Христо, има имен ден. Празнувам го имен ден, ден празнувам ми. На моето дете, на моето момче. Гост ми е големия син Александър. Алилето. Отдел се е Ламенца. И Джас Англия. Деке аз буси, деча речи са Мария Хороденги. Най-вече. Да работим да скарваме пари. Господ да не наде цилички да работим да скарваме само паунди и евро. Да ни наред тази година 2023-та. 2023-та. Бог да ни благослови. Али тебе ти ладе с тоти ли хора. Живо здраво те аме Маголеда. Сете ви касте на Ангаламенде. Аки кия. Кай помогнижа на мен ги ми дай мода. Да ни помагат. Да живеят да отделте удължите Елен ги брешо от Долин ги наметя и да ми даде скида. Отделте я е Еленца. Ами со тая кира? Ай ки кирдам, учест, кек, масичка. Кой мой да кажа? Нека да са живи и здрави всичките. И мега дела 20 лева.